Кабинетът Петков падна след вот на недоверие. Беше чест за мен да вода правителство, което беше свалено от господин Пеевски, от господин Борисов, от Слави Трифанов и от госпожа Митрофанова. Докато депутатите гласуваха за и против вота на недоверие, пред парламента имаше демонстрация, подкрепа на кабинета и протест срещу досегашното управление. Силно земетресение в Афганистан. Над 1000 загинали и 1500 ранени. Притруса с магнитуд 6,1 по Рихтер. Добър вечер с късните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. След 6 месеца управление, опозицията свали кабинета Петков. Това е първият успешен вот на недоверие в най-новата ни история. 123 народни представители гласуваха срещу правителството, а в подкрепа 116. Гласували 239 народни представители, за 123, против 116 и въздържали се няма. С това вотът е успешен. 19 часа и 10 минути. Моментът, в който кабинетът Петков падна. Искам да кажа, че беше чест за мен да вода правителство, което беше свалено от господин Пеевски, от господин Борисов, от Слави Трифанов и от госпожа Митрофанова. Кирил Петков заяви, че този вот е само една малка стъпка от един много дълъг път. Това, което те не разбраха, че така не могат да спечелят българския народ. Обещаваме, че ние ще продължим в тази битка да отвоюваме държавата си и един ден ще имаме България без задкулисие, без мафия, една нормална, успешна европейска държава. Благодаря ви! И докато продължаваме промяната защитиха своите, то ДПС сигнализираха за грешка при отчитането на резултата. Моя глас излезе, че съм гласувал против. Смятам, че е... Но не е вярно. Благодаря ви. Днес гласувах против статуквото и за промяната. Министрите от кабинета и депутатите от тройната коалиция изразиха притеснение за бъдещето на започнатите политики и актуализацията на бюджета. От една страна са хората около господин Пеевски, ГЕРБ, Възраждане, част от групата на Има такъв народ, които искат мафия, задкулисие, кюлчета, пачки, чекмеджета и всичко това да продължи. От друга страна са всички, които се борят срещу това. И в крайна сметка гражданите трябва да имат избор. Задкулисие, олигархични интереси, мафия се обединиха, за да свалят този кабинет, който сериозно започна да засяга техните интереси. За нас предсрочни избори са най-тежкият и неприемлив вариант. Ако продължаваме промяната, ни поканят на разговори, тъй като първи мандат е при тях. Ще се включим в тези разговори. Смятам, че коалиционното споразумение трябва да се актуализира. Защото от миналата година до сега настъпиха доста промени. Ако до петък вечерта, до утре, т.е. вечерта, или най-късно в понеделник, не бъдат приети промените в актуализацията на бюджета на държавното обществено осигуряване, пенсиите са по 300. Политиките, които искаме да водим за България, трябва да ни надживеят. С колегите разговаряме, че се оказа всъщност, че имаме много голяма подкрепа и може би да разсъждаваме върху нещо заедно, но това, което излезна като информация за партии, е спекулация. Хвърлиха от колесото Ориент Експрес страната една крачка по-близо до поредната криза. Без да дадат никаква визия.
Предстоят ни преговори, отново мандата ще се върне по конституция в продължаване на промяната. Ще обсъдим внимателно с тях всички възможности. От опозицията очакват предсрочни парламентарни избори. ГЕРБ, ако получи вторият мандат, в случай, че Кирил Петков не успее да състави правителство, ще го върне. Бившият премиер Иво Прокопиев каза, продължаваме и ние продължаваме, докато Иво Прокопиев, хората се пребориме, той повече да не ги ограбва, да не граби тази държава и хората да живеят бедно. Смятам, че ще има нови избори, да. И смятам, че това е най-добрият изход за излизане от политическата криза, защото този парламент наистина просто фалира. И факта, че в момента отвън има хиляди хора, които от едната страна протестират за, от другата страна срещу правителството и срещу една определена втора, трета, четвърта политическа сила, показва дълбоко разделение в българското общество. От Има такъв народ казаха, че вероятно ще разговарят с Продължаваме промяната, ако получат покана, но бъдещите преговори били на тънко въже. Когато вземат първия мандат, защото това е, те са най-голямата политическа сила все още, и ако изпратят покани да разговарят с политическите сили, вероятно ще разговаряме. От начина, по който разговарят, може би ще последва нещо, под каквато и форма да последва. Ако последва, няма се прави на врачка, чакаме ги. Това, което в момента направи днес с тези поредица от глупави, лъжливи изявления, не, как да кажа, бъдещото правителство, бъдещите преговори са на тънко въже, което той почва да къса конците. ГЕРБ, СДС и ДПС обявиха по-отделно, че подкрепят предложението на френското председателство и всяка партия внася проект за решение в Народното събрание. От една година тези министри, чиято оставка приехме преди малко, и от половин година този кабинет, чийто вот на недоверие гласувахме, не направиха нищо в тази посока. По-скоро можем да кажем, че те се опитваха да пречат на този процес, като непрекъснато в Брюксел говориха едно, а в България обратното. Министър-председателят трябваше да има смелостта да взема решение. Трябваше да има отговорността да се изправи пред българските граждани, пред народните представители и да отстоява българският интерес. Ако не с лицето си, поне с подписа си. До този момент не е направено. Той се крие от вземането на подобни решения с всякакви безмислени аргументи. Мирослав Иванов заяви, че ще остане на председателския пост, докато новата коалиция в парламента не предложи кандидатура. Новата коалиция претърпя първи крах, защото днес се саботира заседанието, защото очевидно няма готова кандидатура. Ако тези четири формации, Възраждане, ДПС, Има такъв народ и ГЕРБ, смята, че могат да формират правителство, не могат още при първото по-сериозно изпитание така да намерят решение, то тогава какво очакваме за напред? Точка за избор на нов парламентарен шеф е включена в дневния ред за утре. Над час и половина парламентарната група на Продължаваме промяната и премиерът в оставка Кирил Петков заседаваха в Народното събрание след вота. След заседанието Петков заяви, че ще направят опит да съставят правителство още с първия мандат. Днес парламентарната група потвърдихме нашите ясни виждания, че ни водят принципите и ни водят основополагащата мотивация България да бъде изкарана от задкулисието и такива неща като досега, които се случват с някакви хора да контролират депутатите си, които не са в парламента, да бъде нещо, което не искаме никога пак да се повтаря за България. Аз миналата седмица, когато направихме председателски съвет, няколко пъти попитах новото мнозинство в Народното събрание дали имат кандидатура. Те не отговориха на този въпрос. Имахме опасение, т.е. подозрение, че това е госпожа Ива Митева, която обаче се отказа, така че към момента няма индикации за кандидатура. Вицепремиерът в оставка Асен Василев не е изненадан от успешния вот на недоверие срещу правителството на Кирил Петков. Това коментира той в специалното студио след вота с водещ Добрина Чешмеджиева. Василев прогнозира по-добър резултат на Продължаваме промяната при следващи избори. Ние ще се борим до край. Ние ще пробваме в рамките на този парламент да видим дали ще съберем мнозинство за алтернатива, средства да отиват до гражданите, а не в килчета и пачки в шкафовете. Днес се събраха 100
и 16 човека. Ако не се съберат 121 човека, ние нямаме място да управляваме и този парламент, според мен, би бил вреден за България. Тогава отиваме на избори. Новината за падането на правителството беше посрещната с разочарование и викове мафия от дошлите да подкрепят управляващите. Минути след 19 часа. Площадът едва побира хората, дошли да подкрепят кабинета. Случващото се в пленарната зала се излъчва на живо. Новината донесе разочарование. Абсолютно не очаквах такъв резултат при виждане на тази маса, която се намира на площада, че въпреки това не можаха да им повлияят да сменят решението си наистина. За съжаление, корупцията спечели тази битка. Задкулисието спечели тази битка. Надявам се през следните дни останалите депутати да осмислят това решение, наистина да се даде втори шанс на правителството. Аз съм определено много разочарован от това решение. Вярвам, че тези хора, които са тук на този площад, са бъдещето на България. Настроението се промени след като политиците, загубили вота, дойдоха при хората. Видяхме как един човек седяш на тъмно. Господин Слави Трифонов. Една мутра от Банкия, която праща SMS-и на хората в Народното събрание. Един човек, който стои в сараите вече толкова години и определя тази политика в тази сграда да се случва и днес се опита да определи това с един човек, който всички го знаеме като господин Пеевски, който гласува срещу това правителство. И госпожа Митрофанова, която още не може да повярва, че тези четири човека се съединиха и решиха, че ще свалят това правителство, но това, което не разбраха, че това не е начинът да спечелят България. Това, което не разбраха, че всички вие нямате бутони, които те да натиснат. Това, което не разбраха, че заедно ще го победим. Не кръстихме партията, започваме промяната, а продължаваме промяната. И няма да повтарим нещата недовършени, защото не е такъв нашия стил. Благодаря ви, правим го за всички вас. Въпреки получени сигнали за готвени провокации тази вечер, такива нямаше. Хората се разотидоха малко преди 10 часа. С аплодисменти и викове победа, така протестиращите срещу правителството посрещнаха резултатите от гласуването на вота на недоверие. В късни следобед към протеста се присъединиха симпатизанти на ДПС и недоволни от цените на горивата. Така протестиращите срещу правителството посрещнаха новината, че вотът на недоверие е успешен. Падна правителството! Победа! Да си ходи момчето, откъдето е дошло, поживо, поздраво, да си идва ново правителство, да стабилизира тази държава, да съхраним държавността в нея. Правителството имаше шанс да покаже, че иска да се бори за България. А то не се зае въобще с проблемите на България. Започва да оправя проблемите на Украина, на Македония, на всички други, но не на България. Първоначално мястото на протеста срещу правителството беше обявено тази сутрин на фейсбук страницата на партия Възраждане. Техните симпатизанти обаче си тръгнаха, когато към протеста в късния следобед се присъединиха представители на ДПС и политическото ръководство на партията. Към протеста през деня се присъединиха и други демонстранти, тези срещу цените на горивата и превозвачи. За високите цени на горивата, за храните, въобще всичко е високо. Стандарта колко е живота? В чужбина 3000 евро вземат, а тук с 500 лева как се живее?
Настояваме да се намали акциза на 50%, настояваме да се премахне биодобавката от стойността на горивата. Протестът премина без напрежение и при засилени мерки за сигурност. И във Варна днес се проведе митинг в подкрепа на правителството. Бурни бяха реакциите при гласуването на вота на недоверие. Хората бяха разочаровани от резултата от вота и заявиха, че не желаят мафията да ги управлява, а искат европейско демократично бъдеще. Подкрепящите кабинета заявиха, че отново ще излязат на площадите и няма да спрат, докато не си върнат държавата. Подкрепящите правителството пловдивчани предпочетоха и днес да се присъединят към демонстрациите в София. Затова тази вечер в Пловдив не се събраха много хора. Те изгледаха гласуването на вота на недоверие и останаха разочаровани от резултата. Смятат, че това ще забави европейското развитие на България. Въпросът за властта не е основният за държавата, коментира днес президентът Румен Радев. Той отправи призив към правителството да не се крие зад Народното събрание, а да вземе ясни и отговорни решения относно позицията на страната ни за еврочленството на Република Северна Македония. Според държавния глава, френското предложение е най-добрата преговорна рамка до момента, но отправи критики за съдържанието на двустранния протокол между двете държави, който ще има най-голяма тежест. Според президента Румен Радев, предлагания в момента двустранен протокол между България и Северна Македония не защитава достатъчно българския интерес и не дава гаранции за конкретни действия, ясни механизми и срокове. Затова призова отговорните у нас институции да започнат да залагат липсващите параметри в този важен документ. Истинската защита на българските интереси, на нашето културно-историческо наследство, на промяната на учебниците и табелите, на реабилитацията на жертвите, възстановяване на паметниците, изобщо прекратяване на процеса на дебългаризация, зависи от съдържанието на този двустранен протокол. Защото Европейският съюз, именно на базата на този протокол, от тук нататък ще следи какво точно да изисква и да защитава в дългия процес на преговори. Едно от условията за начало на преговорите, това за правата на македонските българи и тяхното вписване в основния държавен закон на страната, вече е заложено в преговорната рамка, заяви Румен Радев. Но подчерта, че трябва да се прецизират текстовете за промяна на Конституцията на Република Северна Македония и да се уточни европейския механизъм за контрол. Искам да призова българските политици да не бързат да обявяват историческа победа. Защото промяната в Конституцията не е последната, както някои твърдят, а първата крачка по пътя на интеграция. Президентът е убеден, че френското предложение за решаване на спорните въпроси нямаше да се получи, ако България не беше отстояла ветото с ясна позиция в два съвета за разширяване миналата година и се обърна към политиците в Северна Македония. Време е за политическо лидерство, смелост и отговорност в името на бъдещето. Защото пътят към Европа е път напред, а не назад. Румен Радев се въздържа от коментар на политическата ситуация у нас, но призова за разум. Въпросът за властта не е основният въпрос в държавата. Има много други проблеми и това са проблемите на българските граждани и те трябва да бъдат решавани отговорно. Президентът не коментира и възможността за евентуален служебен кабинет след вота на недоверие към правителството. ГЕРБ ще подкрепи така нареченото френско предложение за решаване на спора между София и Скопие. Това обяви лидерът на партията Бойко Борисов и призова премиера да свика Министерския съвет и да вземат решение, което Народното събрание да подкрепи. По-късно с гласовете на ГЕРБ, СДС, ДПС, ИТН и Възраждане, Външната комисия в парламента, която трябваше да обсъди пакета документи и специален двустранен протокол към него, отложи заседанието си. С какъв мотив? Александър Марков по темата. Депутатите от ГЕРБ ще подкрепят френското предложение за започване на преговори на Северна Македония с Европейския съюз, ако то влезе в парламента. Според лидера на партията Бойко Борисов, предложението е много добро и ще помогне на процеса на разширяване с Западните Балкани. Борисов призова премиера Кирил Петков да се престраши и да свика веднага заседание на Министерския съвет по темата. Ако се престраши, ще има 59 депутата подкрепа на даване зелена светлина на Северна Македония и Албания. Така че да си свика веднага Министерски съвет, да даде предложение, да дойде в парламента. Ние му даваме възможността да отиде в Брюксел,
да не срамиме България, да не ни сочат с пръст като тъмен субект, а напротив, като евроатлантическа държава, сега е момента да се покаже. Часове по-късно външната комисия в Народното събрание трябваше да изслуша министър Теодора Генчовска, която да обясни как е защитен български интерес в специалния двустранен протокол между София и Скопие, част от евентуалната преговорна рамка на Република Северна Македония с Европейския съюз. Проектът на протокол, по който София и Скопие са преговаряли, не е подписан от нито една от двете страни. Документа предвижда 2 години след подписването му да бъдат отразени в учебниците по история текстовете, по които историческата комисия вече е намерила компромис, а до 1 година да бъде намерена формула за средновековието, до евентуалното влизане на Скопие в Европейския съюз, всички спорни исторически периоди да бъдат изчистени. Има мерки за езика на омразата, паметниците, правата на българите и реабилитация на жертвите на югославския комунистически режим. Ние идваме като експерти да подпомагаме работата на външната комисия. Очакваме смели решения. Председателката на Комисията по външна политика ще даде изявление да видим какво са свършили. Още в началото на заседанието депутата от ДПС Станислав Анастасов предложи заседанието да бъде отложено, защото няма проект на решение на Министерския съвет. Министерството ни изпрати абсолютно всички възможни документи, които някога въобще може да получим. Това, което не липсва, е проект за решение. Това в момента, което се случва тук, е някакъв цирк и кризисен пиар според мен. Съжалявам да го кажа. Цялата тази дискусия, която трябваше по същество да проведем днес, за да видим къде сме и какви са следващите стъпки, вие скрихте от българските граждани. Министерски съвет и министър-председателя се опитват да избягат. Според мен той, работейки толкова дълго време срещу националния интерес на България, да си спие горчивата чаша, да предложи решение. След което аз удоволствен ще подавам как ГЕРБ и ДПС ще гласувате заедно. Важното е, че което видяхме днес сутринта в зала, го видяхме и тук на комисия. Беше провален кворума, за да не може да бъде избран нов председател. Видяхме новата коалиция отново в действие. Не мога да разбера защо беше скрита министър Генчовска. Просто искам да попитам ГЕРБ дали всъщност подкрепя, защото искат ние да успеем да намерим най-доброто решение или имитират подкрепа, надявайки се чрез процедурни ходове да не може да се стигне изобщо до решение. Защо това предложение е толкова лошо за нас? Поради една много проста причина. Просто той изземва инициативата и вече ние от субект се превръщаме в обект на преговорите. Представители на македонските българи изразиха резерви към проекта на протокол между София и Скопие и настояха за по-сериозни гаранции към български интерес. Ние, македонските българи, искаме нещо много просто. Ние искаме решаване на проблема помежду Македония и България, който проблем да бъде решен по такъв начин, че ще да бъдат защитени националните интереси на българският народ и да бъде защитено нашето достоинство като българи. В крайна сметка темата остана отворена. Ще свикаме извънредно заседание, ще уточним точно кога, за да бъде проведена тази дискусия. Утре в 15 часа комисията ще се събере отново. Тази вечер активисти на ВМРО, начало с Ангел Джамбаски, се събраха пред дома на Бойко Борисов. И преди, и сега, Македония е българска! Поводът за нощната обсада е подкрепата на Борисов на френското предложение за еврочленството на Северна Македония. Протестиращите носеха транспаранти с надписи «Не предавай Македония». За да подкрепят лидера на ГЕРБ, дойдоха почти всички от парламентарната група на партията. Стигна се до пререкания между доскорошните коалиционни партньори заради членството на Северна Македония, но в крайна сметка проведоха конструктивен диалог. Трябва да бъде защитен интереса на македонските граждани с българско национално самосъзнание. Трябва да бъдат вкарани сроковете, които да бъдат гаранция, че ако нещо не се случи, няма да продължи процеса и може да бъде върнат назад. Трябва да бъдат вкарани всичките разреша. Детайлно, не. Това е всичко, което правим в момента. В съзвучие и с договора, и с рамковата позиция на българския парламент ще бъде вкаран и протокола, и по преговорната рамка, и заключенията на съвета. Това е, което ще се случи благодарение на изказването на господин Борисов от днес и позицията, която ГЕРБ изрази. Гарант ще бъде целият Европейски съюз и всички държави членки, съвета и комисията. Повтарям за втори път, за първи път двустранен въпрос и ти го знаеш, ще бъде целият Европейски съюз негов гарант. Защото ние нямаме доверие на комисията. Съгласни сме с това, че всички органи на Европейския съюз трябва да бъдат гарант на процеса. И това само единствено съвета на министрите. На това, което направихме днес. Защото ако не бяхме извели въпроса пред очите на публиката, правителството щеше да го замете, да отиде с една неподготвена позиция. Но замисли се, благодарение на нас, сега
всички документи на Европейския съюз ще влезнат в съзвучие и в синхрон с българската рамкова позиция от 2019 година и с българския, изключен с Република Северна Македония, договор за приятелство и добросъседство. Над 1000 загинали и 1500 ранени при трус от 6,1 по Рихтер в източните райони на Афганистан. Има много земни свлачища и стотици рухнали къщи в силно засегнатата провинция Пактика. Стихията е ударила малко след 1:30 през нощта, когато повечето хора са спели. Усетена и в съседните Пакистан и Индия. Бедствието е най-смъртоносното по рода си в Афганистан от 20 години насам. С последиците трябва да се справи управлението на талибаните, които се върнаха власт след падането на прозападното правителство. Кабул поиска международна помощ. И към един абсурден случай у нас, Пловдив, обявено за момче, новородено бебе се оказа момиче. Грешката шокира родителите и те изразиха съмнение, че бебето им е сменено. От болницата се извиниха и обясниха недоразумението с преумора на персонала същата вечер. Прокуратурата проверява случая. Бебето на Мария и Сандо се появява на бял свят на 18 юни в общинската болница Свети Мина. Два дни фамилията празнува раждането на малкия Асен. Бяха два дена с сини гривни, докато жената не преоблече детето и да види, че е женско. От болницата обяснили, единствената акушерка на смяна е била много натоварена, а новороденото е трябвало успешно да бъде реанимирано. Станала е грешка при съобщаването на пола, после пропуснали да обяснят на майката. Детенцето е било в асфиксия, имало нужда от реанимация. И се е видяло пъпната връв, понякога тя така изглежда, като тест си и може да заблуди. Работещите в отделението са готови да платят ДНК-теста, за да докажат, че размяна на бебета няма. Събрали са 1300 лева, но родителите са отказали и ще търсят независима лаборатория. Ако желаят наистина да видят дали детето е тяхно или това, което се съмнява, че някой им е подменил бебето, нека да направят такъв тест, иначе бих искал да се извиня още един път. За последните 5 дни в отделението са се родили само момиченца. Мария и дъщеря й не са изписани, но тя отказа среща с екипа ни. Момиченцето все още няма ЕГН. Такива бяха новините на 22 юни. Спокойна нощ!